t'en as blabé. Aïe, t'as souffert, oh ya la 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 la. Ya la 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 la. Au sein de Dante, on m'a épouvanté, oh ya la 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 la. Ya la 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 la. Mais t'en as blabé. Aïe, t'as souffert, oh ya la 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 la. Ya la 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 la. Apo m'gazana për mu menon Ku për thiri tëllin të nuk peqon Pse për mren mu që nuk i ko On e dina dës që namo Po e di pishmon ki me i ro Nëse do mu këthy ka me thon jo Leja të stila, si ti nuk e dinca Shumë në prita, me konga teje Ty gjelozia, për cilë si hia Lago pre meje Me lita në blabë Aja të sufërë u ja la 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 Ja la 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 O sa të dhote O më i pukurë Ja la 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 Ja la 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 Me lita në blabë Aja të sufërë u ja la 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 Ja la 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 Ti e dhe që se duëm të drama Më më lëndove po ty të thej karma Ta shpo këthe e zhë thut lut më valma Amo ja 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 Ja, baby, shdo në të në jam Tu veç zem me ti ku je Atë mërë mali për ne Me li të në blabi Aja të sufër ju je Le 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 O sa të do ty O më i bukur ju le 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 Me lita në blabë, aje të sofrë Ja la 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 Ja la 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 Deja de mentirte La foto que subiste con él diciendo que era tu cielo Bebé yo te conozco también, sé que fue pa' darme celos No te diré quién pero Llorando por mí te vieron Por mí te vieron Déjame decirte Se ve que él te trata bien Que es todo un caballero Pero eso no cambiará Que yo llegué primero Sé que te va a ir bien pero No te quiere como yo te quiero Puede que no te haga falta nada Aparentemente nada Hawái de vacaciones Mis felicitaciones Muy lindo en Instagram lo que posteas Pa' que yo vea cómo te va Pa' que yo vea Puede que no te haga falta nada Aparentemente nada Hawái de vacaciones Que posteas Pa' que yo vea Cómo te va de bien Pero te haces mal Porque el amor no se compra con nada Míntele a todos tus seguidores Dile que los tiempos de ahora son mejores No creo que cuando te llame me ignores Si después de mí ya no habrán más amores Tú y yo fuimos uno No hacemos en ayuno antes del desayuno Fumábamos el agua que te pasaba el humo Y ahora en esta guerra no gana ninguno Si me preguntas nadie tiene culpa A veces los problemas a uno se le juntan Déjame hablar porfa no me interrumpas Si te hice algo malo entonces discúlpame La gente te lo va a creer Actúas bien ese papel Baby Pero no eres feliz con él Puede que no te haga falta nada Aparentemente nada Hawái de vacaciones Mis felicitaciones Muy lindo en Instagram Это я пристига, тяйна красива, сички
Zdjęcia
спира. Водка за всички тук да ни препарира. Още малко шум, дай, дай, дай. Лятото да стартира. Шум, шум, шум. За тия хора. Шум, шум, шум. Мина ни зора. Зъм, зъм, зъм. След което бръм, бръм, бръм. Към морето, морето. Пак, пак ще се размажем. Абитуриенти сме. Само, само, само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача. Що ме бал да се откача. Айде всички.
ще се съжени. Лъв си бе тигре, как не го разбра? Ще направиме купона се цилутата глава. DJ, стоп! Влизам като Жан-Клод, парти като Банкок. Чуваш ли ме, Ван Гог? Малки, големи, бели и черни. Всички сме бели, зелени, червени. По балове сме нон-стоп, пускай лайфа хот-спот. Лимузини, хайлайт, после викам drink and drive. Чека, пуска си у вас. Наргилета се пареда, после в луксозни купета. Яко-яко късто се прибираме, чиста работа, братле. Хромари, куте шумен, онда сари, куте маген. Вярваш ли, че бях там, вярваш ли, че подях? Маре брайски гасе, омода. Хромари, куте шумен, Ne, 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 ne
Opusti se, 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 opus
Yeah!
като редка изварените приятели много специално. Аймо, сой, слушата гама. Чакай, I'm gonna make it.
ти не знаеш любов, като съм. Лира, лира, мотерна лира, не знаеш любов. И аз се радвам за тези младежи, защото сам Исус Христос се зарадва духа си и помоли своят небесен Отец, като каза: Отче, благодаря ти на небето и на земята, че отправя се това от мъдрите, от разумните човеци и си го открил на младенците, защото на тебе така ти е угодно. Наистина, брати и сестри, годините на младеща е нещо много прекрасно нещо. И най-красивите, най-хубавите години са младежките години, защото младият човек е в красотата си. Младият човек може всичко да прави, но старият човек, когато преминат годините му, той очаква друг да му помогне и друг да му върши работата. Така че аз се радвам с този младеж, с тези младежи, че днеска навършват така своите учебни години, защото Бог ни учи да бъдем учени, защото сам Мойсей 40 години беше в Египет, като изучаваше всякаква египетска мъдрост и стана един от най-мъдрите ученици на нашия Господ Исус Христос. Нека Бог да ме благослови. Искам да изпея една песен, брати и сестри. Мисля, че песента е, знаете, Тръгна си, само остави ме, на Софи Маринова. Ще може ли да играя с Гилбар? Ела, че ще си един път. Тръгна си,
ти остави ме за отишва. Господу пастир мой, няма да остана душа, на зелени пасища ме води, пред тихи води ме завеща, освежава душата. Води ме прави пътеки заради името си, да, и долината на мрачната сянка духовна, няма да се боя, защото твоят лезал е винаги с мене.
Haide, zombie doar de ceva.
asta la bebe. Hai Miro, haide. Yeah.
Ето! Държи ме, ето!
Какво да направим сега? Thank you.
първия клас. Друго, какво има? А, гривна. Гривна от целия клас. Златна. Малко. Избягвайте колоните, бе. Дайте насамо. Casino!
беше добър. Хайде да гадотка, как да беше добър, брата? Е, да точно е. А не вижте ме, знаеш ли вие? Oh,
Kosovo. Da ste živi i zdravi. Издържаха 12, цели 12 години да учат. Нека да бъдат живи и здрави. Поне още 10 пътя по 12 години да живеят. 120 минимум. Айше! Значи
ние до сега за първи път правиме това дарение. Миналия път, като правихме вечеринския бал, минават хората, даряват каквото има. Значи човек вади най-малко 100 лева. Нали? Обаче сега ще тръгваме като отначало по масите, а вечеринката с сестра си по масите и след това ще каним близките, които имат много пари, като добре Димо. Той ехо ли беше, брат? Браво. Айде, докато преди да минем от масите, един кючек от пети тайфа, може ли? Thank you.
Най-горещата вода, хубаващата вода.
ликува, покани, мокани, бъбреци, кот имаш всичко. И Красничка. Пристигва с един прекрасен букет. Ошикеране. Обаче кръши кереца малко хвана желим. Айде, Кръстничката желая един прекрасен танц. Специално с Кръстника. Преди даряването един танц. Айде, оркестър. За Кръстниците. Един танц ми не е проблем. Може да се да подавате? Те не може да играят. Thank you.
zdravi. Neka da se pregotvi usaričus pesamesosa, pečajsa, pevoraca, pelenjasa. Pečajsa също, ужално трудно, момечка. Заповядайте на червения килим. Айде, катаме. Мечка, айде, катаме. Олео! Олео! Олео и вчера имаше рожден ден. Нема е черпел. Днеска аз имам. Също и ти, брат ми. Аче, айде бе! Пути мате, брат! Яча дарява те племеничка сока. Добре! Айде отваряй ти да видим какво е. O servidor é o medicina no Masters, até o Nero e Sarem. Znači, tu je rapka. Sa časovni, tjena snima. Снимки с дядо, този човек, лека мой пръст. Значи той е огледал специално пръст на абитуриентката. Снимай нормално, брат, всичките снимки. И ако може да ми пратиш специално за мен нещо от тази снимка, плащам, че няма я дойде. Този човек беше номер едно в град Радица. И в ония свят може би пак е номер едно. Бог, вярвам, че той ще го посрещне винаги и всякога. Целувки. Живи ти прави. Продължаваме! 20 лева дарява и вивяча. 40, 60, 80, 100 лева пари дарява и яча. Айди, кратък чек специално. Околевски, Пърнеса. Thank you.
хубаво. Да сте живи и здрави. Продължаваме и пак с парите. 20, 40, 60, 80, 100. 200 лева дело, Саничовско ханес. Да сте живи и здрави. Главен жако казино с Хатип Паша. Айде, още един хубав кичек от вас, от оркестър официално. Браво си. Айде, мигехме също преромесане на 100 лева ура. Да са живи и здрави. Айде, една снимка. И след това и абитуриентката искат... Снимка. Дека, Гилбър. Ера. Oh,
Sve vreme
Сашка Рака, Тюче Кавала!
Хайде, деца, да видим.
вадат една камара пари. Почваме от най-ниските 20 лева, маде манде 40, 60, 160, 180, 200. 200 за музиката 10 лева имате, брат, да поядете, за камерата също 10 и Швеция, да поядай, брат ми. За мен е 5 лева, живи и здрави, за обитирейката, какво желаеш? Не знаеш? Ай, песента не знам. Айде, давайте. Спартак, Сони. Специално. Букети 50 лева, 50 лева, 50 лева, ман 10, 600 лева.
Јанча Кормеса дарева 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева. У Герус Буди е тута. 300 лева, тај торта, и торта ќе вртила. 5 лева. Која хуха кучува? 50, мајди која нам дао 50 лева, кој е тот так. Нема значение, 50, 300 е 50 лева. 5 лева за камерата. Oh my.
Ne su ti zeleni, da
Oh.